могат да видите в репортажа на запис по-късно вечерта. Само с две изречения. 50 години българска художествена гимнастика. Днес в парк хотел Москва имаше едно изключително мило тържество, на което федерацията се опита да награди и да уважи всички, които допринесоха за развитието, за успехите на художествената гимнастика. Твоето емоционално усещане от това тържество, това, което ти усети? Аз се чувствах и се чувствам като че ли на длан пред себе си виждам целия си живот. Пожелавам на всеки един да има тази възможност. Толкова много хора през всичките години, от детството до зрелостта, похвално е, че малкото жени в Българската федерация са успели да създадат такава организация. Тържеството беше много стилно, много елегантно, ако щете. Тук виждам всички тези жени, преминали през моя живот, толкова щастливи, че дори само заради това усилие си заслужава. Надявам се, че младото поколение просто ще запомни този ден, за да знае какво трябва да направи на 100 годишния юбилей. Благодаря ти, Вера. Освобождавам те да репетираш. Приятна работа и благодаря, Боряна. Последна с обръч Тамара Ерофеева от Украина. Двете украинки една след друга в финала на обръч. 24-5-7-5 за момичето от Израел Катя Писетки. До момента подреждането е Кабаева първа с 26-275. Втора е Симона Пейчева 26-250. Отново само те двете с оценки над 26. С 25-675 трета е Зарина Гизикова. Четвърта е Елизабет Паисиева. Пета е Катя Писетки, преди да са излезли останалите оценки. 24-450 за гъркинята Андриола. Оценка, която е по-ниска от тази на Елизабет Паисиева. Споменах вече в ранглистата на обръч за гран-при. Води Зарина Гизикова, втора е Тамара Рофеева, трета Симона Пейчева. Ще се опитам веднага след като излязат всички резултати да направя една бърза сметка, за да